правят само Honda и KTM могат да го правят. Да, Honda е много прави. Крикче! Аз ти казах, че този гъс пачероза ще ни води някъде, ама вие ми не вярвате. Да ви кажа, че няма да ни води на улици. Те са, не са ли в стара в Те са в другата посока. Те са в средна гора, Олигофрен. Да, там е за професионалисти. Айде бе, крикче! Дай го този хит, тър. Много добре това камък. Слушай. Това супер. Айде бе, крикче! Айде ти пречиш, върта не мога да кара бе! Колко човека сте бе? 9. 4 човека. Да бе! Тук трябва да газ! Снимай! Айде бе, газ бе! Я служи един камък там. Стига. Стига, бе.